Здравейте на всички! Аз съм Еми. Аз съм Николай. Вие всички сте обучени по трафика на хора и с Ники решихме да направим едно надграждащо обучение. Нашето обучение днес се състои в темата как ние да разпознаем жертвите на трафика, за да може в една ситуация да видим, да разпознаем такава жертва, да й помогнем. Разпознаването е първият принцип, за да може да се премине да се съобщи на съответните органи и власти, да се помогне да се спасят човешки животи. Но преди това, нека да направим едно много бързочко обобщение, връщане назад към темата какво е трафик. Така, всички вие сте чували какво е трафик на хора, но както каза Еми, наистина е полезно да направим едно малко обобщение. Трафика на хора беше организирана престъпна дейност, която се занимава с всякакъв вид прехвърляне, укриване, приемане и предаване на хора против изразената от тях воля с цел експлоатация и оттам нататък стигаме до видовете трафик на хора, които биват с цел трудова експлоатация, сексуална експлоатация, донорство и продажба на бебета. Още в началото ви подготвихме по една игра, за да може да влезем в роли. Раздали сме на всеки по един казус. Ще помоля да започнем от дясно наляво. Или по един прочетете си казусите. Помислете това трафик на хора ли е? Не е ли трафик на хора? И към кой вид трафик на хора бихте го причислили? Нека да започнем. По лицето и тялото има следи от насилие. Това е трафик на хора, сексуален тормоз. Благодаря. Жената е в напреднала бременност. Това не е трафик. Не е жертва. Някой има ли подобно лище? Ще може да подадем микрофона на момичета. Жената пътува в напреднала бременност, придружена от лица, които не са нейни роднини. Това е трафик на бебе. Трафик. Да, правилно. Исках да направим тънката разлика с това кога е жертва и кога не е. Много е трудно да се разпознаят, но е важно ние да бъдем на щрек и във всеки един момент да знаем към кого да се обърнем. Затова най-бързият начин и най-лесният и най-достъпният е телефон 112 за цяла Европа. Нека да се върнем към следващия казус. Лицето получава малка или никаква заплата. Това е трафик с цел трудова експлоатация. Правилно. Толкова. Лицето упражнява определена дейност по принуда. Това е трафик, принуждаване на деца към просия. Благодаря. Лицето е подложено на физически, сексуален и емоционално насилие. Това е трафик с сексуална експлоатация. Да преминем към следващия. Лицето извършва работа, като има договор, това не е трафик. Това не е трафик. Добре. Детето е мръсно, гладно, зле облечено. Ти можеш сама, не съм. Те ще не знам. Георги, определено не си ти, се надявам никога да не попадаш в такава ситуация, но трябва да разпознаваме децата по улиците по време на игра и това кога става дума за трафик. Лицето има личен телефон с интернет, това не е трафик на хора. Това какво е? Нормален живот. Основно право. Да. Това ли беше? Много благодаря на участниците и за активното участие. Някой иска ли да попита нещо? Ако има дете, което проси и да речем не му дадеш пари, то почне на тебе и да те полива какво трябва да направиш, защото на мен ми се случва вече 2 пъти подред. Защо не гледаш? Трябва, според мен, и според това, което сме учили и сме чели лекциите, които са ни водили, да се обърнеш към съответните власти. Те сигурно съм, че са запознати с проблема, защото не един-два граждани да се... Не на един-двама граждани да се е случвало това. Тоест, не му отвръщай, защото никога не знаеш какво положение, какво състояние за да прави това. Така че, гледай, ако нямаш възможност или то е до желанието, не си длъжна, просто да можеш по-леко да преминеш
Не казвам да го подминеш, но просто да не се налага да го засягаш и до теб. Да няма допирни точки. И когато има такива проблеми, както казахме, телефон 112 е най-добрият вариант. Мерси. Някой друг има ли въпроси? Според страните и държавите трафика на хора бива 3 вида. Страни на происход, страни на транзит и страни на крайна дестинация. Страната на происход е страната, от която хората биват трафикирани, за да бъдат изнесени в чужда страна с цел експлоатация. Страна на транзит е тази страна, през която жертвите преминават, за да стигнат до крайната точка, или страната на крайна дестинация. Има случаи, в които страната на происход се превръща и в страна на крайна дестинация. Това се случва обикновено от по-малките райони, малките селца, към по-големите градове, с цел жертвата попада в едно по-голямо общество, което не се познава толкова. Тя не може да се довери и да потърси помощ, тъй като не знае на кого. България е основно страна за происход и особено Варна, защото се намираме на море, на излъз, лесно извеждане на жертвите. Вярвам, че двамата с Ники сме ви припомнили на бързичко какво беше трафик на хора и сме ви показали една нова игра, който има нужда от нея, винаги може да дойде. И да ги поиска, става интересно, особено в голяма група, когато има време да се разиграе както трябва. И това, което искаме да ви пожелаем с Ники е... Благодарим ви много за вниманието, надяваме се тази сесия наистина да ви е била от полза и ви пожелаваме, аз и Еми, успешно да придобиете тези знания и да ги предадете на свои връстници. Благодаря. Здравейте, аз се казвам Сиси. Аз съм Валю. Днес ще направим едно малко обобщение на темата хипспин. Валю ще ви запознае с това как се е появил и кога се е появил вирусът ХИВ. През 80-те години на миналия век пред двойка с хомосексуално поведение е открита странна болест, на която симптомите до сега не са познати. Лекарите и хората са започнали да смятат, че тези симптоми са характерни само единствено за хомосексуалисти и в течение на времето е станало ясно, че има известни сигнали, че този вирус се е появил при хора с нормална сексуална ориентация. Какво представлява вирусът? Вирусът е една малка клетка, която се закрепва за клетките в тялото и когато те се делят, тя се дели заедно с тях. По този начин целият организъм се инфектира с малки клетки от този вирус и най-често симптомите са висока температура, повръщане, много слаба имунна система и в такива случаи една обикновена настинка би довела до смърт. Някой от вас знае ли 4-те телесни течности, които имат най-голямо съдържание на вируса ХИВ? Слюнка, кръв, сперма и карма. Точно така. От тези 4 телесни течности се обособяват 3 отделни начина за предаване на вируса, като най-малък е варианта да се заразим чрез слюнка, затова този вариант е напълно изключен. Има 3 вида пътища за предаване: полов път, кръвен път и път родител-дете, като при път родител-дете плодът може да се зарази при забременяване, при раждане и при кърмене. Вторият начин за предаване на вируса е кръвния път. Кръвният път е най-характерен за хората, употребяващи интервенозно наркотични вещества, като при тях се сформират едни кръгове на доверие
и чрез тези кръгове на доверие има много голяма вероятност да се инфектираме. Третият път е половия път, при който може да се заразим при анален полов контакт, при вагинален полов контакт и при орален полов контакт, като при аналния полов контакт има най-голяма вероятност за заразяване, а при оралния полов контакт има най-малка. Тестването за наличие на ХИВ вирусът в организма се извършва в ХИ Варна на 5-я етаж, кабинет 501, като той се разделя на тестовете са Елайза 1, Елайза 2 и Уестърн Блот, като през последните 30 няколко години, откакто са първите сведения за този вирус, Уестърн Блот е най-сигурният тест, който е правен. Като се запазва пълното право на анонимност, защото това е едно от най-важните правила при дадено извършване на тест, като може да посочите някакви цифри или букви, които вие ще разпознаете. Това е една книжка, която дирекция превенция е направила. В нея има подробно описание на сексуално предаваните инфекции, което е също много важно нещо, което не би трябвало да бъде подценявано. Надяваме се да сме ви били полезни и помнете, че дори прекъсването на половия контакт не е гаранция за това, че няма да се заразим. Здравейте всички, аз съм Николай. Аз съм Нио. Сега ще направим едно надграждащо обучение, свързано с темата безопасен интернет. Повечето от вас са минали тази сесия и са добре запознати с нещата, които трябва да правим в интернет и кои не трябва да правим, с основните правила в интернет, които след малко ще споменем. И да започнем с ход към темата и да опресним знанията си от предния път. Не случайно има такава сесия, изготвена от Клуб Превенции за безопасен интернет, понеже в интернет преобладават възможно най-много опасности в всякакви ситуации, които може да изпаднем. И особено младите хора сме доста уязвими от такива опасности. Какви бяха опасностите в интернет? Сега ще задам няколко въпроса. Хайде, кой може да отговори? Каква опасност има в интернет? Крадене на лична информация. Добре, крадене на лична информация, точно така, много правилно. Педофилия? Добре, педофилия. Вируси по сайтовете? Вируси. Да. Освен вируси. Измама. Добре, това ще ви подскажа също така. Кражба на авторско право. Финансови измами също така, значи измамите могат да бъдат няколко вида. Така, уточнихме кои са основните опасности в интернет. Сега да поговорим малко за пароли и за профили. Първо, всеки от вас знае, че при изготвянето на една регистрация в даден сайт и по-скоро в социална мрежа, ние даваме определена лична информация за нас. Коя е тази лична информация? Както се сещате повечето от вас, тази лична информация е имена, име и фамилия, много често в социалните мрежи. Освен това, какво друго иска? ЕГН задължително ли се иска? Не. Точно така. Значи, не винаги се изисква такава информация. Също така телефонни номера, някои сайтове предлагат такава опция, други не. Но при изготвянето на една регистрация, освен че трябва да си измислим потребителско име или да използваме нашите собствени, трябва да имаме и парола. И когато говорим за пароли, на вас ви става ясно, че без сигурна парола няма как да бъдем защитени в интернет. Затова въпросът ми към вас е, да видим дали си спомняте, според вас, какво трябва да съдържа една добра парола? Най-малко 8 знака са цифри и букви. Така, значи, най-малко 8 знака, цифри и букви. Така, друго? Големи букви, малки букви и знаци. Така, големи букви, малки букви и знаци, наистина много правилно. Защо? Защото ако използваме само цифри,
Паролата наистина е много лесна за разбиване, но когато добавим и букви, вече възможностите за комбинации стават много повече, затова е по-сигурно. Друго? Ако сайта позволява, може да използваме и кирилица. Точно така. Това е също много надежден вариант, използване на кирилица. И да изготвим една примерна парола и как би изглеждала тя, ако е добра и ако не е добра. Преобразуваме в една наистина надеждна парола. Аз давам примери. Записваме на склад. Отдолу. След това К, само че К на кирилица. Голяма. Долна черта. 12. След това диез. Хаштаг. Морски шар. Точно така. Още едно. Така, друго какво да сложим? За да напълним думата, трябва да допишем и другите букви. Как ще ги запишем? Точно така, значи О ще го запишем с 0. Ето имаме и цифри. Така. Зато със седмица. Тройка. Зато с седмица или с тройка? Как е по-добре? С тройка. Добре, слагаме тройка. И след това точка. И общо взето това за паролите. Има ли някакви въпроси? Нещо да сме пропуснали? Добре, като няма въпроси... Кажи, не ходи. Щом няма въпроси, аз ви благодаря за вниманието. Надявам се тази информация да ви е била полезна и да я предадете успешно на ваши връстници. Благодаря.